Здравейте, добър вечер, аз съм Марто Тонев Стенджера, това е Черен екран. Ще трябва да пипнем звука само малко. Но това ще се случи след секунда. Should I click it? Това със сигурност. Това със сигурност трябва да помогне. Аз съм Марто Тони Стренджера и това е First Contact рубриката ми. В нея обикновено записвам първите си впечатления от дадена игра. И това е Artifact, новата игра на Valve. А това наистина е First Contact видео, защото аз по изключение нямам никаква идея какво се случва. Нали? Обикновено, когато записвам First Contact видео, имам така някаква... Поне... Добре, това работи ли? Работи. Поне... Бегла представа в какво се забърквам. В случая, къде по стечение на обстоятелствата, къде нарочно, не съм гледал нищо. В смисъл, гледал съм тизъра, който беше показан по International, по време на International, и гледах трейлера, който пуснаха преди малко преди релиза на играта. Играта официално излезе преди 10 минути преди да започна да записам това видео. Бетата не съм играл. Всичко, което знам за играта е, че виждал съм няколко скриншота, тия, които ги в Steam. Всичко, което знам за играта е, че игра с карти и се разработва от Valve и от създателя на Magic the Gathering. И толкова. Моите познания по игри с карти принципно не са много дълбоки. Не играя Magic. Играя Hearthstone. Прекарал съм доста време с Hearthstone. И играл съм много Gwent в Witcher 3. И съм играл малко Gwent след като излезе като стендалон игра. И това е. В смисъл, нямам познания по игри с карти. Нямам познание по Magic и това е новата игра на Valve. И сега записваме видео. Аз в момента, в който пуснаха да мога да си купуваш, просто цъкнах бай и така. Let's go, да видим какво става. Double click to see the three lanes. Окей, има три. Така, добре. Това Дота тертип, имаме 3 лейна и имаме кули във всеки един от лейновете, окей. Дълго кликваме лейна, за да зумнеме. Всяко започва с 40 кръв, окей. Убиваме 2 кули и печели, окей.
Добре, тук може да играме само червени карти, понеже имаме червен герой. Makes sense. Легионер. I understand my orders. Понеже някаква да го блокира, директно ще уде кулата. Окей. Добре, този ще удари този. Добре. Магия, която направи 6 демидж на кулата ни, къде виждаме какво е играл. Ага. Окей, спел, който прави 6 демидж. Кул. Добре. Той ще вземе 2 демидж, той ще вземе 4, значи ще умре. 5, окей. Totally makes sense. Добре. Що в свети, можем да играем. The Legion has arrived. Така. Добре, не може да играеме, защото 3 мана, нямаме избор, нямаме какво да играеме, пас. Само тук. Значи за всяка... За всеки убит крип сме получили по 1 голд и 5 голд за всеки герой. Добре. Какво си, че си, че... Бе, не разбрах какво прави това, но живи и здрави. Две атака. Хилва юнит. Имаме 6 злато. Вземе меч. Мога да взема още един меч. А това добра идея ли? Що да не е добра идея? Окей. Тук водим. И може би ето тук. Аха. Да, значи ако бях играл тук, това ще е яко.
Така. А, маната става 4, това е ясно. Крив спел. Да, това е ясно. Тук имаме, има хило, значи можем да направим и да играме. Окей. Okay. Това ще ми даде две атака, обаче ако играе до този гай, който е спел, той ще се е доста много. Това не коства мана. Better than a feast. Окей. Okay. Мога ли да екипирам два меча? I guess. Lane 2. Свен. Свеню, добре. Свеню, ако го бъфна с две атака, кулата ще вземе ли 4 демидж? Не. То не минава, т.е. Той да ми чуди само тук. Тоест, оверкил. Малко. Ако правилно разбирам. Найс. Свеню. Ready to prove myself. Тога скача и просто си взима демидж. Няма смисъл да ги таковам. Този има много демидж обаче. Ще умре. Не, няма да умре. Не, ще умре. Тук пъл ще умре. Не разбирам от какво ще умре. Не мога да застане там. Thanks for your help, Lincoln. Окей. Повече не можем да играем, защото нямаме мана. Не разбрах той гай погуби, но... Добре, умират и се лекуват на фонтана. Окей. Има 15. Ку. Но армор. Ще отида сега, значи тук почти сме спечелили. Така го виждам аз. Усе идва е тук. Така го усещам. Тук нямаме да е какво се случва. Къде отидат ти раути, кой атакуват? 12 демидж. Ма? А? I would really prefer if we could have two helmets. Добре.
очите не мога да ги гаме. Това е яко. По-скоро не. Искаме ли той да има 8 хилд? Що па да не искаме да има 8 хилд? Нека има. Окей. Уса. Не искаме да сменяме таргети. Така че да сме в пас. И канаш ги плесне в лицето. Lycan, with you by my side, there's no enemy I can't fell. То пък е откъде се появи смисъл. Събираме парички. I guess. Мипап. Мипап. I'm not here to coddle. I'm here to fight. И той после ще се хилне. Така, правилно се ориентирам. Добре. За той няма какво да направим за него. Освен ако не му кажем... is when we light everything on fire. Too far? That's a good question. Let's find out. My strength. Няма крип, който да модифицираме. Хм.
inevitability. Защо? Stronger by the moment. I'm here for the fight. They won't feel a thing. Okay. I'm ready for combat. Tu сега така да има някакъв... А този защо удря този, а не направо? I make this work. Still in the fight. Защо по три пъти трябва да цъкна такова? Се завръща и завръща. Надявам се вече. Се надявам, че вече приключваме. Добре.
Окей. Можем просто да убием това. О, 80. Вау. 80. Вау. This was foretold. Вау. My skills are only growing. Как викате, че разглеждаме тия карти по някакъв нормален начин? Не, тук нищо не е направо, добра тук. Това е 80 кръв. We needed that. Няма шанс да го убиеме тия дни. Crush you! We can win this. Lucky I'll survive this. Oops. Okay. Swap. Touch here. Thank you. Би следвало да умре. I'll show you the нали? Ways of war. Защо? Не знам.
Така, убивайте ги и не умирайте. Така. Окей. Okay. Я да ви се. Черен. Пирсинг, демидж, основата да изпай да тържа. Арво, окей. Any enemies in the... 3 enemies... Окей. Крипс. I'm here to fight. Керат, попаеш. Окей. Мистик Флеер. Добре. We'll feel the wrath of Skriok! I won't know failure. Винаги сме окей за злато. Ти ме да крипа. Две четки. Ако сума на три ме да крипа, просто ще дам на човека парички. Добре. Кул. Моля ли имам? Това е игнайта на... Burn! Burn! Мога обаче, май не мога да имам повече. Да имам бърги. Thank you.
The dance begins. Take it. It's a gift. Perfect in function and design. Lycan, with you by my side, there's no enemy I can't fell. This is what I needed. The last child of Slom must be protected. Положението е трагично. Супер. Nice hilt. Cool. Той колко е по принцип? 12. Тоест... мога да взема салве. Хилна. Всички ще умрат. Impressive. This is just what I needed. My weapon is ready. You could not win this duel. Трябва да призная, че това съобщение беше доста яко, понеже без да искам ще си дъбъл кликна на геройчето и нещата да станат кофти. Ще се да и просто да зачистя борда, което това е. My power is undeniable. И директно в атака. Троллейн е топ.
нито зле. Никак не е топ. Ще съм на... Нищо не мога да съм на... Защо? Защото няма Blue Hero. Това е защото няма Black Hero. Да, тук не мога да играме нищо. Интересно. Anyone foolish enough to face me will die. Just what I wanted. Does Hilva? No one will stand before me. Ярмур обаче. Петро сме... The wisdom of my people. Положението е зле, да не кажа, че е много зле, не мога да играме нищо, плескни по кулата. Деветнайсет демидж не е малко. Знаме окрето е тук. Се надяваме да оцелее. I'll get their attention. Тук нещо такова налагат.
salvation. Те се бустват. Нашите хора взимат много демидж. Обаче някаква пайме. Не ще убиеме там. Let the battle rage. I will not fall. 36 злато. Уху. Аха, окей. You weren't ready for me. Така. Бустаме. Нашите учени са супер. Убиваме количката, даже сме чуди. Така, тук се случват неща, които не са много яки. Там нямаме шанс, тук имаме шанс.
май. Starting damn items bundle 2 starter deck-a 10 gold to arms pack-a 5 event ticket-a. Нямам идея. Така. Добре. Card collection. Добре, хубаво. Des пака, des тикета, някакви приятели в Steam. Така, майко! Пак 40 евро. Един пак лев и нещо. Така, окей. Еми давай, имаме 10. Ти отваряме. Our defenses are strong, but not impenetrable. Ликдага. Fortunately, our towers tend to ward off all but the most determined. Силно и яко. Be grateful you only annoyed me, mortal. Had you offended me, the result would be far more interesting. I didn't. My dominion over the seas is absolute, and soon
it will be the same on land. Long ago, the Oglodi capital was a shining beacon of art and philosophy. And then, they met the Tarnsmen. A barbarous group of demon worshippers, the Tarns lay siege to the Oglodi's great city, sating their bloodlust on any they could find. It was a massacre. The battle ended only because the Tarns grew bored and left a great civilization in ashes. Ever a resilient people, the Oglodi rebuilt and started again, referring to the razing of their capital as the Bleak Day. But for some, rebuilding was not enough. Becca. Leather armor is cheaper, but you get what you pay for. Leon. Cool. Pierpont always warns me about dabbling with things you don't understand. And most of the time he's being a sanctimonious bastard. Unfortunately, sometimes he's right. Well, mostly right. I mean, I've never died permanently. You know, now that I think about it, he's basically always just being a sanctimonious bastard. Cool. Kumka can hide on his boat all he likes. It won't be enough to save him. Magnus. Tight hunter, my friend. Kumka can hide on his boat all he likes. It won't be enough to save him. It is a nasty world out there, and when a non-trivial percentage of it would like to see you dead, you learn to take certain... Nice. ...precautionary measures. To stay a cliff. This is important. But if I don't stand the wolf, it's only a matter of time before the Bronze Legion comes for my people. The message needs to be sent. Sniper asked me to design him a gun. I got overexcited. If you want a battle to truly end, you must be relentless. Even when the enemy is broken. Where we come from, when an ogre wants something, they tend just to kill whoever's holding it. But since we couldn't exactly do that, we invented a process of giving and taking items without murder. It's like sharing. But better, because we came up with it. Like willing to pay handsomely to anyone who is able to return his daughter to him alive, which is somewhat unfortunate because dead is significantly easier for me. Oh well, the customer is always right. Looks like it's time to hunt a fairy. Every year my clan comes to Roseleaf for the Thunderhide migration. And while the denizens of Roseleaf were a minor nuisance, we never... Shish, nice. What if I told you that not everyone is special? That there are some people who are destined for greatness, and it is through their skill, dedication, and will that great works are accomplished. If what I said rings true to you, perhaps you should walk the path of the bold. Emperor Galanius expects much from me, and I expect the same from those I command. I empathize with this.
It's not easy following the orders of a leader you despise. But I don't have the luxury of staging a rebellion. The stakes are too high, and so I must bide my time and wait to be reaped. След не, нямаме повече пакове. Biodex, Spy Cards, Sell Cards. Добре. Я да видим сега по цветове. Basic карти имаме всякакви. Rare. Common карти. Common. Rare карти. И тук вече са. А, окей. Чакво. Добре, тук в момента да се ориентирам, така че не питам, не питаме нищо. Имаме карти по 13 евро. Вече. Или някой тести пазар. Това е, това е моята колекция. Това са ми рейд картите. Кома. Рер картите ми са това. Аперът ли? Това добре ли? Не или добре? Тук си правим пакове. Нямам идея. Така. Card collection бяхме. Обаче... Не знам какво става. Expert play няма да играме със сигурност. Днес. Casual. Casual Constructed, Global Matchmaking, Casual Phantom Draft. Casual Constructed, you have smashed both this number. Tell me next, can you take both away? Dupe. Окей. Добре. Social play. Change friends. To книги. Окей. Soul play. Bot match. Expert play. Keeper draft. Сега те бе пикти, очевидно. Окей. Едва е очевидно, това е доста оферта, защото кип да кърцва и драфт. Не. Кул. И тук трябва тикети. Какво е това? 5 пака. Не знам. Бе, casual play. Obviously. Thank you.
Да, let's go. Let's go. Не знам какво е това, но... Let's go. Етап, мисля. Просто се бият и събираме парички. Трябва да прочита това, какво е това копче, което цъкам постоянно, защото причини. Сега мога да натиснем втори лейн. Карта, очевидно. Не знам, що ми отне толкова време да го осъзная. Тук той удари по мене, аз удрям по него. Само, че сега той е първи. Аре. Само че това как ви помага, той така не че ще умре. Май. Не е ли? Аз само я гай ще умре. Той се е много пари от това. Какво е ход, бе?
Там сме окей. Тук сме по-окей. Човече. Замисли се човечето. Не знам какво стана. Спаднах съвърите. Окей. Time to go hunting. Essa é 15 seconds remaining. I can't die. My people are counting on me. Okay. На 50. Но трябва да има зелен там. I feel not dead, my family. Cool. Какво е? Move another eye to another lane. Не, не искаме това да се случва. This is my battlefield. Приятели, 1 час е. Перфект. Случва.
pass. Ликан. Ликана влиза тук. Този влиза тук. Така го усещам някакси. Ready to prove myself. You don't mind if I take a look at the bodies after you sacrifice your mates, Stunage? You're not in control anymore. Come, my friends. You must be hungry. I am the last of my house. I cannot die. Какво се случва? Нищо. Here to fight. Така каза човечето. Доста сме добре като време, да се хази като планета ни, който има затруднения.
Bounty. Give the Legion something to fear. Someone wants you dead. Което е страхотно. The Legion won't know what hit. Whoa. They'll never wear me down. Chain Frost. Определено ми е интересно да видя как тази игра ще се държи на мобайл. Те до година би трябвало да пуснат за Android и за iPhone. Не изглежда невъзможно. Доста елементи са, затова спорен няма. Тук някакви продължите. Но да, ще е интересно да се види. Точи има 50% шанс да оцелее, има, ама. Или аз не разбирам как работи това. Те е демидж. Печелиме лейна за сега. На колко пръв си по принцип? На 2. Seconds remaining. Ready for bow.
Hey-ho. Може и да не умрат, нищо не се знае. That's all for you. Better men have tried to kill me. Wolves! To me! Тъй. Тук всички имат шансове да умрат. Или да не умрат. They were all I had left. Тук сме супер. We're going to be fast friends, Lich. I can tell already. Аз се го закъсли много тук. Място ще го изкарам тук, ама... Alright, mate. Put him up. He should only have children. Geroy, I guess. Time to carve up some legionnaires. Prepare.
You never know. Не ми е окей да е Гая, ама какво направим се? Без това ме дразнеше как се пупва тука. Може да убиваме тая крипка. Ако ни дойде реда скоро. Не, не можем, защото няма черта. И тук пак късмета нещо не поработи. Ето всичко супер, ама... Beg for your life! You down. 23 seriously. Seriously. It's all over. Времето да не умира. Защото ще е яко да му изтече времето, просто да умре. Какво става тук са? Закъсали сме го. Защо с къде не сме го закъсали? Тук сме окей. Тук сме най-зле за сега. Това е горе-долу равно. Като и тук сме. Абе, играта е в центъра, не е ли? На кой лейн сме? На средния. Ти момчета ще умрат след малко. И папшо, няма Black Hero. Това
това няма смисъл да го снимам. Да, да го хвърлям, защото тук има само един трябва блок. И въобще парти. Кипките ще умрат. Я ще си взема демидж. Айде да е. A wise choice. Не мога да изостава Лейна, защото ако изостава Лейна, гледа. Обаче, така само някакви хора ги фърлям там и те умират. Баунти Хънтър, не! I need to be ready for anything! Две демиджето, не, окей. Chain Frost. Това беше кул. Бери. You're dead! Аз не разбирам. Не разбирам как работи това. Не разбирам защо тия момчета не умират. Може да тракнаме някой. 15 seconds remaining. Someone watch them dead. Бе, това може ли да убие това? Може да го убие. Не. Не разбирам. Защо тези неща не убиват онези неща? Как работят тези работи? Някой да ми обясни. Така, тук имаме ликан. Клип, който може просто да убиеме. Не, не можем да убиеме, защото няма черен герой. Revtel has business to conduct. Пада такова мислене тук, но...
Let's rip them apart. Только нам куга стрелят точно. Что? Обнесли. Че с този типичен Valve ход приключваме с First Contact, видеото още нямам почти никаква идея какво се случва. До свет, че трябва да ги убивам и да не ги и да не умирам, което е много важно, отдолу можете. И да, определено ще цъкам още. И ще го мисля. Аз съм Артур Тонер Стрейджър. Ако имате идея, защо не ги убивах там, кажете. И до скоро. Чао!